жилището на едни от нашите приятели. Ние дойдохме да ги видим тук на место. Ехо! Това е тяхната масичка, но въпреки всичко имат и това. Те може би са излезнали в града. Нямам той да ви кажа. Личната карта съвсем малко отлепи се отгоре и ми вземаха, анлюрира, направиха тук паспортно бюро, този Велинов, как се казва, едно младо момче, аз ходих при него, аз го познавам. Викам тъй личната ми карта, проверихме с него, вика, анлюрира личната карта, вика. Викам, какво да правя, аз нямам никакви... На колко години си? 74-ти набор съм. 74. Ти почти си мой набор, аз съм долу горе този набор. Я кажи какво си завършил? С какво образование си? До кой клас си учил? До 4 или 5 или не мога, както получих то болест. Ти каза с епилепсия си? Да, лежах в Царя Брод, лежах и имах там, кажи го, криза ми дадаха. А къде си ходил с тази количка? Цял ден ходя на казаните ходя. Какво събираш от казаните? Телеки събираме, вижте ми какво събирам. Аз като другите не вземам да ям от казаните, не мога да я. Днеска ако изкарвам 1 лев, пример, вземам половин хляб, едно парче салам край мис или едно кисело мляко си вземам. Тъй живее от на ден. Ти каза, че живееш в една чужда къща. Чужда в вила живее. Вилата се продава. То са... Кажи го, от Мадара живеете. Мадара живее човека. Купая му двора, чисте му, мазилката пада отгоре, като вали такова, кажи го, тече, влага вънка спира, вътре. Там елат проверите на какво остановка съм. Нямам майка, нямам баща, имам братя, сестри имам в Снежна, ходят в Германия, Франция. Искаш ли? Да ти помогнем с неща? Сега ти каза, че събираш бутилки и пеники. Да ти дадем един пакет с храна, с консерви, с хляб, един спален чувал, да има вечер да се завиваш, да ти е топличко. Искаш ли? Утре и в други ден да не се ровиш по казаните. Да. Ама, госпожо, не мога да си изкарвам той. 50 лева ми искат, трябва да платя за, кажи го, за личната карта, тогава да си изкарвам. На лекар ходиш ли? На лекар ходиш ли? Ходя, Людмила Батварова ми. Да, Людмила Батварова. Румене каза, ако ти платиш, вика, осигуровките 350 лева, вика, ти си от 2001 година си болен, вика. Тези пари, вика, си ги получаваш веднъж 3-4 хиляди лева. А нещо работил ли си до сега? Или само? Работил съм. Аз съм, да ви кажа, по овчар, мога крави. Да се намеря работа, веднага ще бягам с хвана, само да се плащам осигуровките, те 300. Добре, ела сега да се дадем един пакет с храна. Женен, дете има, въобще не обръща никой към мене, не се обръща. Това е брат. Това е брат. Не е сина ми. Сина ти. Юлиян Руменов, Йорданов се казва, на улица Надежда. А защо не ти обръща внимание? Де да го знам. А ти иначе ходиш ли при него когато? Ходя, елате вижте, количка, дрехи, каквото нови. Те само от казаните, с кашони ги фъргат, с той фъргат деле. Какво нямам за него? Ела викам синко при мене,
2 пъти съм ял, бой госпожо. 2 пъти съм ял. Един път от сина ми, Юлия Руменов Йорданов, дръпна на майка си мъже си, дръпна майка си Юлия Севдова Евтимова. Търсил ли си помощ от полицията, от социални грижи? В някой търсил ли си помощ? Искам, мога да искам, ама нямам лична карта, нямам. Казаха, сега ни трябва акта за раждане. Само да имаш тези пари, да платиш, да се платиш. Веднага вика, ще си изкарва стои, вика, не знам какво да направи. Ти сам ли живееш? Сам живее. А жена ти къде е? Дом Детелина, дето децата там. Да. Точно на среща има една тясна пътека, първата вила не, втората вила. Значи с теб ли или не? Не. Тя не е с теб. Тя е омъжена. Тя е омъжена. Омъжена на улица Надежда, Юлия Севдова. А с какво се топиш? Събирам нейлони, хартии, тъй като се прибра вече. Цял ден, виж, дори фасови събирам по пътища. Я ми кажи, преди малко, че се насълзиха очите, често ли ти се случва да плачеш? Постоянно постоянно. Отивам вкъщи, се чудя направо, викам какво правя аз. За първия път ми правиха тук рентген, ми направиха на главата и ни лягай тук, вика. Лягай тук и ни бели. Не знам, за първия виж, вече карам 40 година нали? 74 набор съм на 29 юли. Някой работи помне, после викам какво правя аз. И аз не знам. Всеки ми вика, той не те е бал, не те гледа. На сина ти, брат имам, тук Росен Райчев Йорданов, живее на вила, на Еверест живее, 2 деца има. Аз като намеря нещо хубаво, нещо за ядени дрехи, нося, ама на мене никой не ми обръща внимание. Не се разстройвай. Прибери се вкъщи сега, отвори този чувал, искам с светещи очи да видиш какви подаръци сме направили вътре за тебе в чувала. Да сте живи, здрави. Господ с вас да е, може би една седмица да не се налага да се робиш в казаните, за да изкарваш нещо за храна. Той не е един ден, всеки ден. Всеки ден. Колко има едно той, изядахме въшките. Изядаха да въшките? Аба, целият съм той. Добре, на работа ходил ли си? Ходил съм преди, овчар съм бил, в тютюневата съм работил. И сега нямам нищо. И жена ми избяга за чужбина. А деца имаш ли? И имам деца, имам. Те къде живеят твоите деца? Те са в чужбина, да ги знам. И като ти продадаха къщата и ти няма къде да живееш вече? Апартамента тук на сестра. Подписах да остане за него като най-малкия. Направо гладувам се. А иначе какво си завършил? Каза, че си работил като овчар, нещо учил ли си? Овчар работих и комуналните услуги съм работил. Госпожо, имах на времето. 1000 лева взимах. Ама какво образование имаш? До кой клас си учил? 8-ми клас. До 8-ми клас си учил? Да. А иначе тук от Шумен ли си? От Шумен съм отидал на Бели дом, до болницата живея. До болницата? И нямам. Сега вънка спа, краката ми виж какво става. Оба изстинах направо. Нямам пари. Нямаш пари? Да си купя. Помощ получаваш ли? Нищо не получавам. Нямам лична карта, не мога да се изкарам. Нямам пари. Нямам пари, откъде да изкарам? Актове ви направиха, само актове. Мен ми омръзна вече. Ама сега нямам яхт, нямам нищо. Те като ме гледат, ме гонят. Какво захраниш сега? Хората дават ли паричките? Дават им по 10 стотинки, 20 стотинки. 10-20 стотинки? Няма гладувам. Иначе храна откъде набавяш? От кошовете. Мен ми омръзна вече. Оня път се ела насам, не се притеснява от нас, заповядай. Разболях се направо, честно ви казвам. Ядах една манджа, една седмица ми дойде на болен бе. А манджата от кошовете, нали? От кошовете няма откъде. Здравей, от Български червен кръст сме. Ти си от сутринта тука. Да. Аз като отивах на работата видях. Помагат ли хората? Днеска... дават по 10, по 20. Това е друго няма. А защо си на улицата ти? Къде живееш? Той има. Аз имам къща, ама бабата има удар, за лекарство не може да изкара. Втория има пенсия.
110 лева имам пенсия. То с пенсия за дарбали, за токли, за лекарства ли. А на колко са години? 78. 78. Да. И всеки ден ли си тук да просиш? Не, От време на време. да. А деца имаш ли? Има, ама няма тук. На държа. А те знаят ли в какво положение са Не. вашите деца? Не знаят. А твоите знаят ли, че си? Не знае, нищо не знае. На времето имах. Сега никой не му уважава. Гумички играех на стана. Тук има, тук няма. Имах много, сега нямам нищо и айде избегам. Как се казваш? Митко Йорданов, Митко. Митко Йорданов, Митко. Да. Добре. Ами ще направим един подарък в днескашния ден. Да се прибереш. Ако имате, ми помогнете. Господ много здраве да ви дава. 100 години да живеете. Особено, че днес Нямам, е ден не знам. на дарителя. Господ много здраве да ви дава. 100 години да живеете. Помогнете бе, ако Готвили имате. сме ти един чувал голям, в който имаш храна. Къде е точно? Ще ти го донесем сега. Ще дойдеш при нас, ще ти го донесем сега. Къде е? Вътре имаш спален чувал, така че вечер като заспиваш да да се мога завиваш да с спа. него, да ти е малко по-топличко. Един хранителен пакет, в който има много консерви, има хляб, има Господи. мляко, всичко, от което може би ще имаш нужда поне за една седмица минимум. Доста живи Неща, здраве. които ще ти бъдат от полза. Спа на едно място, килюм място. Щях Ти да се сам ли си обадя там, на... където спиш? Изядаха, ма не знам кому изяда. Няма начин. В Сигурно. кръв съм целия. Добре, ще дойдеш ли сега с нас и с тебе? Сам съм в една дупка спа. Изядах на въшките вече. Не, до вечер ще ходя по кварталния. Да ме видят. Нямам и дрехи, нямам. Какво ще правя, не знам. Да ги сменя. Купих се едно лекарство, се намазах там. И едат мам, не знам какво му е. В кръв целия, където са такова, но се виж какво ми стана. Обръщал ли си се към някой социален дом да те настанят? Въобще не съм се обръщал. Никъде. При кварталния ходих. Той вика, ма изгониха. Кой ви е кварталния? В полицията ли? Тук до болницата. Горе до болница. Не знам какво да правя. Нямам пари, Търсил ли си съдействие от някъде? От никой не съм, нямам лична карта, нямам пари да се изкарам. Нямам. Ако това е. отидеш в общината, те може да ти помогнат там. Никой гони ма човека, не ма искат. Това. А то така и на лекар не можеш да отидеш. Не Ти може. нямаш здравни осигуровки. Аз забите сам си ги вада, с клещи. Иначе къде каза, че живееш? Вънка, на пети полк, в едни той. Брастраница, мръсотия голяма. Не знам какво да правя. Чудя се. Не мога да се изкарам, между нямам пари. Какво да правя, не знам и аз. Добре, сега ще си прибереш чувала. Дано да ти бъде малко по-топличко тези дни. Има ли вътре дрехи? Храна има. Предимно храна има, дрехи не. Има спален чувал. Добре ми И е. други неща. Ето този чувал, той е дебел, добре. плътен. Господ много здраве да ви дава. 100 години да живеете, да не се разболявате никога. Добре. Всеки има различна съдба, да. Завършили ли сте нещо? Какво сте учили? Средно специално съм била. Средно специално. Това е едно много добро образование за България. обаче като се отиде на Само, че вече другата годинките, борса, като ги като направиш видят тигрето. някои годинки, хората викат, ние искаме млади кадър. Като отиде младия кадър преподавател, той вика, ти си млад кадър, отговаряш. Ама Но нямаш крайна сметка ти стаж. искаме 5 години трудов стаж. Млад човек не може да ги натрупа 5 години. Аз ще трудов да стаж. трупа как ти Всички те сте млади. Аз тук сред вас виждам младежи мъже в работоспособност. Долу-горе на 40. Да, това е. Най-младия на 45. Само на 40. Но работа няма. И безработицата ли ви изкара основно на улица? Те всички казват, Едно че има работа. безработицата, на друго место те наемат. Работиш, заработка имаш. От началото заревяват. Хвърлят ти някой лев. В един момент, като се натрупа сума, днеска няма превод, утре няма превод. И щом вече няма превод, да вземеш, да викаш, да се натиснеш, айде вика. Довиждане. Иначе семейството имат ли на кого да разчитате в такъв труден момент да може да ви помогне някой? Баща ми. Ще 2 години почина, майка ми е. Не сте били семейни деца, имате ли семейни? Аз брат няма, нямам деца. Добре, от време на време.
То се Бойко. То се Бойко. Снимай не. Бойко. Знаменито си. То се Иван Костов. И Масларова има младе в момента. Тя 11 милиона има. Те станаха 22. Търсили ли сте евентуално социални служби? Как е? Да ти кажа нещо сега. Тези момчета са доста в такова. Всички сте много готини. Няма готени. Не сме готени, защото някои хора не много обичат. Да не говорим за полиция и правосъдието. Както да е караме. Добре, те притесняват ли евентуално? Да. Полицейска държава. Ти поне си грамотна, че Какво ви притесняват? Не ви дават да се събирате да нощувате на определени места? Да. Това едно на ръка, на казана, но вижда, че бъркане. Какво правиш в казана? Какво мога да правиш в казана? Търсиш някакъв отпадък, който да го реализираш, да изкараш някоя стотинка. Едва ли не някой ще тръгне да краде от казана. След като е изхвърлено в казана, то изисква. Той социални грижи, дето са го измислили, че няма натурален акт да ти кажа цялата работа какво е. Искат ти натурален акт. Значи живееш на даден адрес. Значи живееш до сега нелегално или си пуснат от някъде отгоре, от небеса. И ти иска натурален акт. Ти нямаш, ти не можеш да вържи за хляба, къде се казва. Такова. И ти иска натурален. След като нямаш натурален акт, значи не ти дава за отопление. И как можеш да живееш в държавата? Значи някои говорят за милиони, че дигнал 10 милиона, 30 милиона, да не говорим там ДДС-та и т.н. Пък на тебе ще дадат едни кирливи 300 лева. Какво ще направиш? Всеки ден растат цени. Всеки ден. Значи с часове. С часове вървят. И как може да оцелим? А документи за самоличност имате ли? Би трябвало да има всеки. Би трябвало. Да, имаме. Да, често ли притесняват за лични карти? В смисъл, защо? Проверки не знам си какво. Тук няма да се въртиш еди си къде, няма да се въртиш еди си къде. Значи той е територия на някакво. някакво. Времето запалили сме огънче. Що сте се запалили огънче? На защитено место. Няма да палите огън. Няма да си готвите нищо. Идват и те разхвърлят. Това са. Просто да ти кажа, отивам преди на гарата, така да го видиш, защото спи навънка. Възрастен човек, който наистина няма къща. Навънка спи. И най-нагло пресича през гарата полица и идва да ме види кой съм. Значи аз съм някой нов. Нали, пуснат от някъде, от джунглата. Къв си ти така, бе? Дора да видя тук този човек, бе. Ти си нов, викам, да, нов съм. Мога да ти кажа, викам много работи, че електричката може да открадне ми тази вечер. Така е. Моля, гледа като пука. Защото полицейщина е човек да не се въртиш там, да не му създаваш проблеми, демек. А иначе всички ли сте отшумени или от населените места? Тук сме, има и геометър, от други места. Има и други. Иначе какво ще му осигурите като такова сега, примерно като не запитвате толкова? Нищо не може да осигурите. Сигурно имаме някаква идеичка, искам да ви помогнем нещо. Малко е трудно. Не можем да направим, но поне да ви стоплим в някои от тези зимни дни. Трудно е кака, много е трудно. Да, една голяма палатка с червен кръст. Една голяма палатка с червен кръст. И да бием знаменцата, правим атентат. Никой да не го да закача. Ама вечер, знае, че наркоманите като слязат вътре, какво ще стане? Боже, ще бъдат тук там да ни пада. Гере! Студените зимни дни сега по зимата вие къде нощувате? Евентуално в този център за настаняване ходили ли сте там, където предоставят някакви? Не, просто много е зле там. Или не искате там да ходите? Имаме познати, които позната се знае учи. Мъже имал някаква къща на Минено, край, не може. Щом има някъде имот, значи не може да бъде настанен. Аз нямам имот, да ти кажа по-просто. Аз съм си направил там при кмета тази работа. Всички документи съм си изкарал от топ, защото ме познават повечето. И накрая си останах с едно лище. Е така. Ще ми кажеш как се казваш? Аз се казвам Ирина. Или... Добре, ако не искаш, няма проблем. Не обичам да си кажа. Добре, няма проблем. И накрая от цялата работа с едно лище. Той момче беше при мене. Какво да я кажа, тъй като те видят на снимката, ще ти каже името. Ние няма да я пускаме по телевизията, няма проблем. Защото цялата бюрокрация разиграват на като маймуни. Вари там, дай пари. Не е вярно, той други подпълни тия документи не стават. Всички документи съм си изкарал, аз и моята майка, разбираше, и накрая да останем на улицата. А тя къде живее? Там при мене живее. Защото си имах някакви лични проблеми. Може да се видим с нея? Може бе. Да ни заведете все пак там. Да бе, може бе, що да не те заведе, не е голям проблема.
Да видиш, че е много зле работата. А колко е възрастна вашата майка? Около 70 години. Как преживява в тези? Как? С една мизерна пенсия, как може да преживее? Той Носи ми храна от тук и преди за малко да едните оцелиш. ги намерихме да има единица, какво да се обича. А от какво имате най-много нужда? От всичко имате, да. Сега как ще ти кажа, тези момчета трябва да има нещо да се направи някъде да се приоритет. Да не казвам, че аз съм нещо повече. Защото навънка не се оцеля. Сурово е много, навънка е много сурово. Излизаш вечерта, примерно, излизаш ти и мъжете, примерно, излизаш с лапето си, да ходиш на нечия кръчма, примерно, или го прибираш от училище, а не знаеш какво може да ти се случи. Срещате двама наркомани с по един бокс и те мислят, че имаш пари. Първо ще вземи телефон, най-елементарно. Ще вземи телефона. Вие телефон имате ли? Не. Това е нали? Няма. Такива екстрени ни трябва. Ние се намираме така, оговаряме се и по-лесно сме. Да. Казва ми сутринта в 9 часа иди си къде ще бъдем. Виждаме се и който дори и се водим по двама, по трима. Но вечер, ако речат да замръкнем по улиците, може да се случат много лоши пъти работи. се случват тия неща. Вие вечер пак се събирате на групички, нали? Не, всеки се прибира или събираме се в някой, спим си по една чашка винце или бира и се прибираме. Където да се отсаботи. Да. Все пак да бъде на спокойствие в крайна сметка. Да, ако искаме да дойдем там при вас, не е някакъв проблем. Не е никакъв проблем. Да, бе. Ако искаме да се свържем пак Даже отново сега с вас. в момента, където живея, все едно, че съм нелегален. Все едно, че не съм граждан на държавата. А вие къде живеете? Какво е това? Нещо като стара къща ли? Като стара къщичка. Под земята е направена. Постройка. Да. И под такова е вътре, ако се влезе в много окаяно състояние. Да, още посока градската градина, където има. Не. Това е повод само до еврейска гробищата. Трябва да дойдете да ме видите къде живееш, защото Разбира се, ние сме на разположение. Когато да, искаш, защото има да дойдем. не ми се бяга повече по общини да ставам да срам пред хората, да направя някой гола, да стисна някой за гушата в като Добре, сръбни ако в този кризисен център евентуално зимата могат да ви приемат, нали сега разбрах, че някой има документи в Белене и не ги приемат, но който няма документи, търсили ли сте съдействие или ви е добре там, където сте? Сега на никой не му е добре, и на него не му е добре, където живее, защото в смисъл, че ако се премести долу има много лоши хора. В смисъл, че попиват си хората, дори и ще чупни на вратата, нали, те по двама ги настанят, не по един, по двама и оне ще ти доди примерно някой попинал и... Просто не знаеш с кого попадаш. Да, попадаш, не се знае дали ще е с отверка или ще е с лъжица. Или с други подръчни инструменти, може човек да му се случи. Да. Както казахте, Survivor, буквално дълго. Буквално по-Survivor. Всеки ден се бори с живота. Да. И не знаеш какво. Е имало случаи, могат да ти хванат ръцете, докъде бъркаш и някой те пусне в Хората познание. как се отнасят с вас? Някак с лошо око. Има някой с Много дружелюбно лошо око, се но отнасят с... большинството с презрение. Да. И се на презират ли, как да го нарекат? Някак с презрение нагледат. Значи по-старите така, дето взимат хубави пенсии, бивши комунисти, мисля, че никой сме станали плошари. А вие помощ от никъде не получавате? Не, аз нищо. Кой ще ми даде помощ? В бюрото по труда, Кой ще ми даде? кандидатства за работа, тук, там, никой не те приема. Добре, ако имате работа... Ако имаш бихте работа се е добре. захванали, нали? Ако ви предложат от някъде работа, бихте се заели. Естествено. Какво сте завършили? Ти ми каза, че имаш средно специално. Аз съм завършил за Стругаров езис. Другарът механотехникума. Не, в Кембридж е тук. В Кембриджа. И аз съм завършила механотехника. Много добре. На специалност. Вие не работиш, завода имаш Макар, работа. че от строителните професии абсолютно всички владея. Програма отпуснат GSM и защо да ни ви дадем да поддържаме някаква веста? Може бе, Именно. кака мога да ви закарам на глобал те бракуваните деца в кутиите, да ги вземем. Виж какво, аз имам навсякъде хора. Не съм рекал, не съм си взимал. Тото ще ме безпекуват хората, моите роднини, където съм. Ама всеки как е останал... Како? И всеки е останал от свои хора на улицата, не останал от приятели, не? Има и от приятели. Я го вдигни да видиш. Държи здраво. Добре ли е работата? Как? Виж сега. Нека да го отвори да Искаш видиш. отвори да видиш какво има вътре. Ето и за теб заповядай. Как е? Здрава работа. Има. Изкараш сама бабата да има какво да е зарадване бабата. Има вътре консерви, сухари, заповядай за теб. Дядо Коледа ще доде ли у нас, ма? Кака? А?
Втори у нас то няма Снежанка, трябва да търся, трябва да изляза из центъра. Значи тук има и За да ме бият с лопата хората през 30 има на мляко, телевизия. натурални сокове, има То храни. сигурно окото ми как не е изтекло, имам си Русенско на варено, представа. тестенца, бе, неща, които мисля, че ще ви вършат работа. Определено. Да. Само, че ще искаме да ни свържете с ваши другари по съдба. Дома няма. Къде можем да ви намерим и как можем да се свържем с вас? Ами, ние сме из целия град по принцип. Знам. Ние до някъде нали, сме разпитвали, за да знаем Да. къде как да се свържим. Те иначе ни казват, че има такива хора. Аз по принцип не съм чул, защото като не видят кухните, даже и дознателя имало случаи. Само не регистрират, че Но бърка. определено Но вие се тук събирате на обяд групички за това. Да. И се познаваме, О. взаимно се държим като хора. Събираме се по групички, обаче когато сме тук. Да. Когато тръгнем вече да скитаме, всеки си тръгва почти самосиндикално, за да може да обхванем голям район. А вие сам ли живеете? Или с някой друг? Всеки е различен, аз сам живея. Вие за сам момента. живеете? С нощи дойде един приятел при мене. Вика, няма къде да пренощувам. Като нямаш, ще пренощуваш. Добре, никакъв ако ви проблем. помоля само да се подпишете на едно листче, нали? Само един подпис, ще сте получили някакви Да, пари от добре. нас. Какво то може да го вземеш за хуманитарна организация? Ами, когато имаме нужда от доброволци Ама винаги, ето защото... сирийците кака? За сирийците. Те, Сега. Те са големи приятели. Ами, значи към момента само един подпис, защото няма... Не ми казвате как се казвате. Ако Да, ми не, кажете, мога да запиша нещичко. не, той ще ме видиш, ще говорим и по-обстойно. Как? Страхил А, Димитров се. Станчев. Добре. Кажи ми какво да кажа, ако дойде да види къде живее, се оплаши направо. Съм се намъкнал Ама зорно. ти скри плаха. Ако излезе плаха. От пукови и мишки най-много ме е страх. Не мога да се какво, вацам го за опашка, тегля го колко грама е. Вадиш го от кофата с манджа. Плахо. То хубаво, те се едат, да. Да. Тя пластърма. Да? Пластърма. Айде ти ми се подпиши, само защото ти кажа, че няма ми кажеш как се казваш. Къде ти се подпиши? Ей, тук надолу. Ай, тук е. Напиши само, ако искаш. Няма да съкръщение. пишем. Окей, добре. Защото веднъж пострадах от едно място, кака. От една фундация пострадах вече. Така ли? Сериозно ти говоря. Ами, Значи пил съм много повече от тези момчета, деца. значи около ние мен. сме организация, нали виждаш кръста, който Да, с години е установено, че не би трябвало. Ние помагаме на хората, ние искаме да страдат, ние искаме да намалим малко Ами, техните те така страдания. ми казаха и съди и прокурори имаше в същия момент. Направихме си списъка, че ще чистим и някъде. И в един момент някой отиде изтегли паричка и там от тази фундация и всичко се покри. Той стана човек, пък аз станах коша. Ти си млада жена, семейство имаш ли? Един мъж съм. Той работи. Един мъж, и той с теб заедно ли работи? А на колко години си? Кой? Ти. 33. 30 и няколко, нали? То си личи, защото си млада, добре изглежда. А какво си завършила? Какво си учила? До кой клас си учила? 6 клас. До 6 клас? Добре, а нещо работила ли си вече? А? Нещо друго работила ли си? Някъде работила ли си? Не съм работала. А как се казваш, ми кажеш? Мария. Мариана, тук от Шумен ли си? От Шумен си. Добре. Добре, ако имаш работа, ще се робиш ли в казаните? Кой има работа? Ако ти имаш работа някъде, ще ходиш ли да се робиш в казаните? Ама нямам пари за той работи. Затова събираш от казаните. С какво се храниш? А? С какво се прехранвате? Къде живеете? И ама тук близо е да живее баба. На махалата? Тук ти си. И тук живее баба. Имаш ли покрив над глава? Подарък да ти направим. Ще дадем малко храна, така че поне 2 дена, 3, може и повече. С това може да не робиш показаните. Не, аз нищо не искам от никой не искам. Аз Защо? работя, вземам си хляба, яденето. Ти много ли изкарваш като предаваш? Вземам много. Стига ли ти? За хляб, за Стига ли ти? Ето аз сега 40 взимам. 40 стотинки. еди. Ей, тук е нашата кола да ти дадем нещо. Искаш ли?
Не, Един подарък от нас. Нищо. Страхуваш ли се? Нищо, да. Защо? Нищо. Дай на тези бедните и той бедни. Ама щом се заробила по казана и ти не си богата. Не искаш подарък от нас, така ли? Ще съжаляваш след това, като си тръгнем ще кажеш защо не го взех. Ние хубави неща ще дадем. Нищо. За какво? Нямам. Как за какво ти? Хляб не искаш ли? Нямам деца, нямам. Мляко не искаш ли? Толкова семейство. Консерви не искаш ли? Ние сме двама души. Ама ядете, Мои нали? душите. Храните ли са? Да, храним. Еми аз ще ти дам храна. Ще дойдеш ли с нас да си получиш подаръка или не щеш? Не щеш?